Здравей, България! Ами ние продължаваме с още информация за времето. Точно така, защото ни вълнува рано сутрин, особено когато са ни изплашили, че много ще става студено и се готвим за тежка зима, която се завръща. Добро утро и на доцент Георги Рачев, който ще разсее тези опасения или пък ще ги потвърди. Здравейте! Здравейте! Това, което виждаме в момента, не си личи много добре. Но тук пише Оймякон, минус 62. А това е полюса на студа. Снимката е взета от метеорологичния сайт String Meteo. Публикуваха го нощеска, проверих рано сутринта. Факт е. Не е фалшива новина. Не е фалшива новина. Жив ли е този човек? Да, абсолютно жив е. Дори коментара под снимката беше интересно ни е с какво е снимана тази снимка. Защото каква при техника? Минус 62 градуса, доста, аз съм гледал National Geographic точно за този район, полюса на студа. Каква специална техника с маски се използва, за да не замръзне, докато правят снимката. Колегите питат, това да е вчера. Кажем пак, Оймякон, Якутия, това Якутия, е в Сибир. Сибир, Русия. Да. И човека е жив. Нищо му нямате. Добре, там живеят хора, като това е на почти 10 градуса по-висока температура от абсолютният минимум, който е измерен 64-та година, минус 71 градуса и 40. В реални условия. Снимали ли са го? При живи хора. Не, не са го снимали, са го чели, да. Добре, аз друго винаги съм се питала, понеже много често случва в прогнозата да се каже, в Штатите, например, миналата седмица беше минус 45 градуса, усеща се като минус 65. Да. Как се смятат тия 20 градуса усещания по-надолу или по-надолу? Има няколко таблици, в които участва вятъра. Колкото по-силен е вятъра, толкова по-физиологичното усещане и стиване на тялото е по-силно. Тук в момента обаче няма никакъв вятър, огромен антициклон и сравнително сухия въздуха и сравнително лесно се издържа първите 10 минути навънка. След това вече става доста, доста студенишко, но това са хора, които са родени там, свикнали са. Средната януарска температура в Оймякон е минус 38 градуса. Средната януарска. Само? Само, да. Така че е съвсем нормално. Нас такива студове не ни очакват. Днеска ще бъде вторият леден ден, т.е. максималната температура за половин България. Това е западната и северна България. Няма да премине 0 градуса. Така че нормален зимен ден. От утре, други ден, ни очаква затопляне, ние ще го видиме. Ние сме ето тук в момента, в източната периферия на този огромен антициклон. Ето тази чупчица, която е виждате. Къде е Черно море, да се ориентираме? Ето го Черно море. Да, ето ето го Черно море. България, ето е да. Тук. Валежите, които от сняг в момента 7 см е в Ловеч и в Видин. Това е максималната. Това е картата, която показва валежите от сняг, защото е в розово. Приближава се малко към тона на сутрешния блок. Това ще бъде след обедните часове. Ще се увеличи интензитета на валежа и при вечер предполагам, че може би поне в София да има 5-6, говори се за 10 см. Много е важно. А това дъжд ли е синото? Синото е дъжд. Добре, синото е дъжд, само че това е вече на 17-ти. След два дни. След два дни. До вечера, късно вечерта спира процеса, спират снеговалежите. Имаме един период около 20 часа, в който няма да вали. Следващия циклон, който минава малко северно от България, ще донесе в тила му този студен въздух. Вижте над Великобритания какво е положението. Там ще вали и ще бъде с... Чакай, много... дете не се вижда. Дъждове обаче, нали така? Това е дъждове. Това е дъждове. От северо-запад над България ще нахлуе този по-хладен въздух, който ще оформи допълнително снежна покривка. И след като в петък вече започне захлаждането, събота и неделя на 21-ви, ето е България, тук вече е очертана България, вижда се, че това е на 17-ти, на обед, температурите вече са положителни, дори в югозападна България, много добре се вижда, че те са от порядъка на 8 до 10 градуса ще достигнат, така че зимата, която ни оплаши, ще продължи 2-3 дни. А подмина ли ни генерално тази година? Защото аз се чувствам много добре така. Не ми се видя много студено, не ми се видя много снежно. Ще видим сметките. Обаче, за парно, примерно, миналата не беше. Миналата си спомням, че по това време януари през годината месец беше страшно. Умряхме от студ. Наистина беше страшно студено.
аномалията миналия януари беше 4 градуса по-ниско от нормалното, и то за цяла България. Значи до края ще видите, това е до 20 януари, как се променят температурите. Пак е топло, пак 11-3. Това говорим, ето петък и събота сравнително топло, макар че планините ще вали сняг. Но долу ще има сняг, дъжд, боледица. Ама дългосрочно това, което и аз се чудя, въобще тая зима, като зима голяма, не усетихме. Така ли ще и до края на месеца? До края на месеца, следващата диаграма, ако покажем колегите, ще се види, след започва едно захлаждане от неделя с това, което говорим. Дъжд, сняг, поледица. Да. От всичко ще има по-малко, много внимателно, защото в момента вали навънка в София, поне в източните квартали. Чисто е, поне това, което минах аз, изчистили са хората, но има някои места, които са заледени. До края на 26-27 януари ни очаква безвалежно време с сравнително малко по-високи температури. Така че, ако до 15 февраря не се случи нищо много студено, а не се вижда от този момент, не се вижда за такъв студ, просто зимата си отишла. Не, че баба Марта не може да направи някоя... Баба Марта е, тя трябва да засвидетелства своето присъствие, естествено. Но то ще бъде в рамките точно така на няколко дни. Да. Така че зимата е изпращана доста топла. В момента аномалията е между 2 градуса и половина и 4 градуса над норма. Аномалиите, които стават в света, например в Щатите, тези тежки зими, които гледаме, с много в Австралия, страшни жеги. Плюс 47 градуса и една десета и 4 десета. Между другото, Григор Димитров играе днес и печели 2 сета вече. Има, не е толкова горещо. Не е толкова, може би днес е по-добро време тогава на негова страна. Те отразяват ли се по някакъв начин над Европа, като че ли не? Времето е свързано в целия свят. За съжаление, години наред ние се учиме да свързваме нещата точно какво ще става. Има един принцип, че когато в Северна Америка, Канада и Съединените щати е студено, при нас винаги е било по-топло от нормалното. Свързани са нещата, защото въздухът е един абсолютен за всички и той се движи по този начин. Но все пак много трудно е да се намери точната прогноза, особено когато става дума за конкретни градуси, кога ще вали, колко ще вали и така. За отопляващите се на парно, вие с парно ли сте? О, да, аз получих една сметка за декември месец и помислих, че това е сметката, която са пратили на НДК. Но се оказа, че е за моя апартамент. Значи аз съм живял в НДК, не знам, ще видим какво се случи. Да припомним, исках това уточнение да направим, да не се стряскат много хората, ако получат сметка като за НДК. На база я правят за миналата година и би трябвало да изравнят по-нататък. Разбира се, използва се, има тази огромна и много тежка формула, по която се смята парното, има и присъствието на средната месечна температура. Те на база на миналата година явно го смятат, за да уважат така НДК. Не смея да коментирам, защото е много сложно. Докато не върнат парите, не вярваме. Абсолютно. Добре. Много ви благодаря, доцент Георги Рачев. Може би ще прескочим зимата, това разбирам аз. Това е оптимистично. Дали ще прескочим?